На 5 ноември Висшият съдебен съвет за трети път ще избира ръководители за важни съдебни институции в съдебен регион Стара Загора. След проведения през октомври избор за ръководител на административен съд и на окръжен съд, идва ред на избор на административен ръководител на обвинителите, окръжна прокуратура. Две жени и двама мъже ще се състезават за гласовете на членовете на Висшия съдебен съвет. По реда на подадените документи, първа е Нейка Колева-Тенева. Заместник административен ръководител, заместник окръжен прокурор на окръжна прокуратура Стара Загора. Госпожа Тенева има над 15 години стаж в системата, завършва Пловдивския университет Паисий Хилендарски, магистърска степен право, от 1999 до 2005 работи в районна прокуратура, а от тогава до сега в окръжна прокуратура Стара Загора. Юлиана Георгиева Станева-Нейкова е прокурор в окръжна прокуратура Стара Загора. От 1997 до 2002 работи в районна, след това в окръжна прокуратура. Получава магистърска степен по право в Бургаски свободен университет. Има 17 години стаж в системата. Дичо Атанасов е заместник административен ръководител, заместник окръжен прокурор. Завършва Висшия институт на МВР София, работи дълго във военно-следствен участък във военна прокуратура. От 2005 година е заместник окръжен прокурор Стара Загора. Четвъртият участник в конкурса е Константин Славейков Тачев, административен ръководител на окръжна прокуратура Стара Загора. Завършва Висшия институт на МВР София. Има 24 години стаж в съдебната система. От 2005 до 2009 ръководи районна прокуратура Стара Загора, сега окръжна прокуратура. Комисията по професионална етика и превенция на корупцията към ВСС посочва, че четиримата кандидати са подходящи за поста. От неправителствения сектор в оценките дават превес на концепцията на Юлиана Станева.